Пуаро разследва. Сборник разкази от Агата Кристи. Разказ номер 6. Приключението с египетската гробница. Винаги съм смятал, че едно от най-вълнуващите и драматични приключения, сред многото, които съм споделял с Пуаро, беше нашето разследване на странната поредица от смъртни случаи, последвали откриването и отварянето на гробницата на фараона Мен-Хер-Ра. Непосредствено след откриването на гробницата на Тутанкамон от лорд Карнарвън, сър Джон Уилърд и господин Блайбнър от Ню Йорк, провеждайки своите разкопки недалеч от Кайро, в околностите на пирамидите в Гиза, попаднаха неочаквано на поредица от погребални камери. Откритието им предизвика огромен интерес. Изглеждаше, че това е гробницата на фараона Мен-Хер-Ра, един от онези сенчести владетели от 8-та династия, когато Старото царство е вървяло към залез. За този период се знаеше твърде малко и откритията бяха подробно отразявани във вестниците. Скоро настъпи събитие, което силно развълнува обществеността. Сър Джон Уилърд почина съвсем внезапно от сърдечна недостатъчност. По-сензационните вестници веднага се възползваха от възможността да съживят всички стари суеверни истории, свързани с лошия късмет, който носят някои египетски съкровища. Прокълнатата мумия в Британския музей, тази изтъркана стара история, беше извадена отново с нов плам. От музея тихо се опровергаха, но въпреки това тя се радваше на обичайния си огромен интерес. 2 седмици по-късно господин Блайбнър почина от остро отравяне на кръвта, а няколко дни след това негов племенник се застреля в Ню Йорк. Проклятието на Мен-Хер-Ра се превърна в основна тема на деня, а магическата сила на отдавна загиналия Египет беше издигната в истински култ. Именно тогава Пуаро получи кратка бележка от лейди Уилърд, вдовицата на починалия археолог, с покана да я посети в дома й на Кенсингтън Скуер. Аз го придружих. Лейди Уилърд беше висока, слаба жена, облечена в дълбок траур. Изпитото й лице говореше красноречиво за прясната й скръб. Много любезно от ваша страна е, че дойдохте толкова бързо, мусю Пуаро. На ваше разположение съм, лейди Уилърд. Искахте да се консултирате с мен? Известно ми е, че сте детектив, но аз не искам да се посъветвам с вас единствено като с детектив. Вие сте човек с оригинални възгледи, знам това. Имате въображение, имате опит с хората. Кажете ми, мусю Пуаро, какво е отношението ви към свръхестественото? Пуаро се поколеба за миг преди да отговори. Изглеждаше, че обмисля думите си. Накрая каза: нека не се разбираме погрешно, лейди Уилърд. Въпросът, който ми задавате, не е просто принципен. Той има лично изражение, нали? Намеквате индиректно за смъртта на покойния ви съпруг. Точно така, призна тя. Искате от мен да разследвам обстоятелствата около смъртта му? Искам да установите вместо мен колко точно от всичко това са просто вестникарски празни приказки и колко може да се каже, че се основава на факти. 3 смъртни случая, мусю Пуаро. Всеки от тях сам по себе си е обясним, но взети заедно, това със сигурност е почти невероятно съвпадение, и то в рамките на 1 месец от отварянето на гробницата. Може да е просто суеверие, а може да е някое мощно проклятие от миналото, което действа по начини, немислими за съвременната наука. Фактът си остава. 3 смъртни случая. И аз се страхувам, мусю Пуаро. Ужасно много се страхувам. Това може все още да не е краят. За кого се страхувате? За сина ми. Когато пристигна веста за смъртта на съпруга ми, бях пълна. Синът ми, който тъкмо завърши Оксфорд, замина натам. Той донесе тялото у дома, но сега се върна обратно, въпреки моите молби и умолявания. Той е толкова пленен от работата, че възнамерява да заеме мястото на баща си и да продължи разкопките. Може да ме смятате за глупава, наивна жена, но аз се страхувам, мусю Пуаро. Ами ако духът на покойния фараон все още не е умилостивен, може би на вас ви се струва, че говоря врели не кипели,
О, в никакъв случай, лейди Уилърд, бързо я прекъсна Пуаро. Аз също вярвам в силата на суеверието. Една из най-великите сили, които светът някога е познавал. Погледнах го с изненада. Никога не бих допуснал, че Пуаро е суеверен, но дребничкият мъж очевидно говореше съвсем сериозно. Това, което всъщност искате от мен, е да защитя сина ви, нали? Ще направя всичко по силите си, за да го предпазя от беда. Да, по обичайния начин, но как ще го защитите срещу окултно влияние? В томовете от средновековието, лейди Уилърд, ще откриете много начини за противодействие на черната магия. Може би хората тогава са знаели повече от нас, съвременниците, с цялата непрехвалена наука. Сега, нека преминем към фактите, за да имам някаква насока. Съпругът ви винаги е бил отдаден египтолог, нали? Да, още от младежките си години. Той беше един от най-големите живи авторитети по тази тема. Но, доколкото разбирам, господин Блайбнър е бил повече или по-малко аматьор. О, напълно. Той беше много богат човек, който се занимаваше свободно с всяка тема, която случайно привлечеше интереса му. Съпругът ми успя да го запали по египтологията и именно неговите пари бяха толкова полезни за финансирането на експедицията. А племенникът? Какво знаете за неговите интереси? Той изобщо бил ли е с групата? Мисля, че не. Всъщност, изобщо не знаех за съществуването му, докато не прочетох за смъртта му във вестника. Не вярвам той и господин Блайбнър да са били особено близки. Съпругът ми никога не е споменавал той да има някакви роднини. Кои са останалите членове на екипа? Ами, там е доктор Тосуил, по-низ служител, свързан с Британския музей, господин Шнайдер от музея Метрополитън в Ню Йорк, един млад американски секретар, доктор Еймс, който придружава експедицията в качеството си на лекар, и Хасан, всеотдайният местен прислужник на съпруга ми. Спомняте ли си името на американския секретар? Харпър, мисля, но не мога да бъда сигурна. Знам, че не беше от много отдавна при господин Блайбнър. Беше много приятно младо момче. Благодаря ви, лейди Уилърд. Ако има нещо друго, за момента нищо. Оставете всичко в моите ръце и бъдете сигурна, че ще направя всичко, което е по човешките възможности, за да защитя сина ви. Това не бяха точно успокоителни думи и забелязах как лейди Уилърд трепна, докато той ги изричаше. И все пак, в същото време, фактът, че той не омаловажи и не отхвърли с лека ръка нейните страхове, изглежда сам по себе си и донесе облегчение. От своя страна, аз никога преди не бях подозирал, че Пуаро има толкова дълбока жилка на суеверие в природата си. Заядох го по тази тема, докато се прибирахме към вкъщи. Поведението му беше сериозно и напълно умислено. Но да, Хейстингс, вярвам в тези неща. Не трябва да подценяваш силата на суеверието. Какво ще правим тогава? Вечно практичният добър Хейстингс. Биен, като за начало ще изпратим телеграма до Ню Йорк за по-подробна информация около смъртта на младия господин Блайбнър. Той надлежно изпрати своята телеграма. Отговорът беше изчерпателен и точен. Младият Рупърт Блайбнър от няколко години бил закъсал сериозно за пари. Преди това водел безделнически живот по плажовете и преживявал от оскъдните издръжки, пращани от семейството му на няколко острова в Южно море. Но преди 2 години се завърнал в Ню Йорк, където бързо затъвал все повече и повече. Най-значимото нещо според мен беше фактът, че наскоро бе успял да вземе назаем достатъчно пари, за да замине за Египет. Имам добър приятел там, от когото мога да поискам заем, бе декларирал той. Тук обаче плановете му се провалили. Завърнал се в Ню Йорк, проклинайки своя чичо скъперник, който го е грижа повече за костите на отдавна загинали фараони, отколкото за собствената му плът и кръв. Именно по време на престоя му в Египет била настъпила и смъртта на сър Джон Уилърд. В Ню Йорк Рупърт се впуснал отново в разгулния си живот и след това съвсем неочаквано се самоубил, оставяйки след себе си писмо, което съдържало някои странни фрази.
Изглеждало написано във внезапен пристъп на разкаяние. В него той наричал себе си прокажен и изгнанник, а писмото завършвало с думите, че за хора като него е по-добре да са мъртви. В ума ми изплува една неясна теория. Никога не бих вярвал истински в отмъщението на един отдавна загинал египетски фараон. Прозрях тук едно съвсем съвременно престъпление. Да предположим, че този млад мъж е решил да ликвидира чичо си за предпочитане с отрова. По погрешка обаче, сър Джон Уилърд получава фаталната доза. Младият мъж се завръща в Ню Йорк, преследван от стореното престъпление. Новината за смъртта на чичо му го застига. Той осъзнава колко ненужно е било деянието му и съкрушен от разкаяние отнема живота си. Изложих накратко моето решение пред Пуаро. На него му беше интересно. Находчиво е това, което си измислил тук. Определено е находчиво. Може дори да е истина. Но ти не вземаш под внимание фаталното влияние на гробницата. Свих рамене. Все още ли смяташ, че тя има нещо общо? До толкова, Монами, че утре заминаваме за Египет. Какво? Извиках аз изумен. Казах го. Изражение на съзнателен героизъм се изписа по лицето на Пуаро. След това той изпъшка. Но, изплака той, морето, омразното море. Измина една седмица. Под краката ни беше златният пясък на пустинята. Горещото слънце се сипеше отгоре ни. Пуаро, самата картина на окаяността, креташе съсипан до мен. Дребничкият мъж не беше добър пътешественик. 4-дневното ни плаване от Марсилия беше една дълга агония за него. Беше слязал на брега в Александрия като сянка от предишното си аз. Дори обичайната му спретнатост го беше напуснала. Пристигнахме в Кайро и веднага потеглихме с кола към хотел Мена Хаус, точно под сянката на пирамидите. Обаянието на Египет ме беше завладяло, но не и Пуаро. Облечен по абсолютно същия начин, както и в Лондон, той носеше малка четка за дрехи в джоба си и водеше непрестанна война с праха, който се трупаше по тъмните му дрехи. А обувките ми, изплака той. Погледни ги, Хейстингс. Обувките ми от изящна лакирана кожа, обикновенно толкова елегантни и лъскави. Виж, вътре в тях има пясък, което е болезнено, а отвън са покрити с него, което обижда зрението. Освен това, жегата. Тя кара мустаците ми да клюмнат. Съвсем да клюмнат. Погледни сфинкса, подкани го аз. Дори аз мога да усетя мистерията и чара, които излъчва. Пуаро го изгледа недоволно. Няма щастлив вид, заяви той. И как би могъл наполовина заровен в пясъка по този разхвърлян начин? Ах, този проклет пясък! Хайде сега! И в Белгия има много пясък. Напомних му аз, сещайки се за една ваканция, прекарана в Кноке-сюрмер сред безупречните дюни, както се изразяваше пътеводителят. Не и в Брюксел, заяви Пуаро. Той се загледа замислено в пирамидите. Вярно е, че те поне имат солидна и геометрична форма, но повърхността им е с най-неприятна неравност, а палмите, тях изобщо не ги харесвам, дори не ги засаждат в редици. Прекъснах оплакванията му, като предложих да тръгваме към лагера. Трябваше да яздим камили до там и животните кротко бяха коленичили, чакайки ни да се качим под надзора на няколко живописни момчета, предвождани от приказлив драгоман. Ще спестя гледката на Пуаро, покачен на камила. Той започна с пъшкане и стенания, а завърши с писъци, жестикулации и призиви към Дева Мария и всеки светец в календара. В края на краищата той слезе безславно и завърши пътуването на гърба на едно дребничко магаренце. Трябва да призная, че камилският тръс не е шега работа за аматьор. Аз самия бях схванат в продължение на няколко дни. Най-накрая наближихме мястото на разкопките. Изгорял от слънцето мъж с сива брада, облечен в бели дрехи и с тропически шлем, излезе да ни посрещне. Мосио Пуаро и капитан Хейстингс, получихме вашата телеграма. Съжалявам, че нямаше кой да ви посрещне в Кайро. Случи се непредвидено събитие, което напълно провали плановете ни. Пуаро пребледня.
Ръката му, която се беше плъзнала към четката за дрехи, спря по средата на пътя. Да не би да има друга смърт? Едва промълви той. Да. Сър Гай Уилърд? Извиках аз. Не, капитан Хейстингс. Моят американски колега, господин Шнайдер. А причината? Попита настоятелно Пуаро. Тетанус. Пребледнях. Сякаш навсякъде около себе си усещах атмосфера на зло, доловима и заплашителна. Ужасна мисъл прониза ума ми. Ами ако аз бях следващия? Мондьо, каза Пуаро със съвсем тих глас. Не разбирам това. Ужасно е. Кажете ми, мусю, няма ли някакво съмнение, че е било тетанус? Мисля, че няма. Но доктор Еймс ще ви каже повече, отколкото аз мога. Разбира се, вие не сте лекарят. Името ми е Тосуил. Това, впрочем, беше британският експерт, описан от лейди Уилърд като по-ниш служител в Британския музей. Имаше нещо едновременно сериозно и непоколебимо в него, което ми допадна. Ако дойдете с мен, продължи доктор Тосуил, ще ви заведа при сър Гай Уилърд. Той държеше изключително много да бъде уведомен веднага, щом пристигнете. Бяхме отведени през лагера до една голяма палатка. Доктор Тосуил повдигна плътнището на входа и ние влязохме. Вътре седяха 3 мъже. Мусю Пуаро и капитан Хейстингс пристигнаха, сър Гай, каза Тосуил. Най-младият от 3 мъже скочи и пристъпи напред, за да ни поздрави. В маниерите му имаше известна импулсивност, която ми напомни за майка му. Той далеч не беше толкова слънчево изгорял, колкото останалите, и този факт, съчетан с известно изтощение около очите, го караше да изглежда по-стар от своите 22 години. Явно се опитваше с всички сили да остане силен под тежестта на сериозното психическо напрежение. Той представи 2 си спътници. Доктор Еймс, способен наглед мъж на 30 и няколко години, с прошарена коса на слепоочията, и господин Харпър, секретарят, приятно и слабо младо момче, носещо националния американски белег, очила с рогови рамки. След няколко минути неангажиращ разговор, секретарят излезе, последван от доктор Тосуил. Останахме сами с сър Гай и доктор Еймс. Моля ви, задавайте каквито въпроси пожелаете, мусю Пуаро, каза Уилърд. Напълно стъписани сме от тази странна поредица от нещастия, но това не може да бъде нищо друго, освен съвпадение. В поведението му обаче имаше нервност, която по-скоро опровергаваше думите му. Видях, че Пуаро го наблюдава изключително проницателно. Сърцето ви наистина ли е отдадено на тази работа, сър Гай? И още как? Без значение какво се случва и какви ще бъдат последствията, работата продължава. Бъдете сигурен в това. Пуаро се обърна рязко към другия мъж. Какво ще кажете вие по въпроса, мусю доктор? Провлече лекарят. Аз самият също нямам намерение да се отказвам. Пуаро направи една от онези свои красноречиви гримаси. Тогава, очевидно, трябва да разберем точно къде се намираме. Кога настъпи смъртта на господин Шнайдер? Преди 3 дни. Сигурен ли сте, че беше тетанус? Напълно сигурен. Не би ли могло да бъде случай на отравяне с стрихнин, например? Не, мусю Пуаро. Разбирам на къде биете, но това беше чист случай на тетанус. Не му ли инжектирахте противотетъчен серум? Разбира се, че му инжектирахме, сухо отвърна лекарят. Беше изпробвано абсолютно всичко, което можеше да се направи. Имахте ли серума в лагера? Не. Здобихме се с него от Кайро. Имаше ли други случаи на тетанус в лагера? Не, нито един. Сигурен ли сте, че смъртта на господин Блайбнер не се дължеше на тетанус? Напълно, абсолютно сигурен. Той имаше отраскване на палеца, което се инфектира и се разви септицемия. Предполагам, че за неспециалист това звучи почти по същия начин, но двете неща са напълно различни. Тогава имаме 4 смъртни случая. Всички напълно различни. Един от сърдечна недостатъчност, един от отравяне на кръвта,
1 самоубийство и 1 от тетанус. Точно така, мосю Пуаро. Сигурен ли сте, че няма нищо, което би могло да свърже 4 случая в едно? Не ви разбирам напълно. Ще го кажа направо. Извършено ли е било някакво действие от тези 4 мъже, което би могло да се изтълкува като проява на неуважение към духа на Менхер-Ра? Лекарят изгледа Пуаро с абсолютно изумление. Говорите пълни глупости, мосю Пуаро. Сигурно не са ви подвели чак до толкова, че да повярвате на всички тези празни приказки. Абсолютни врели некипели, измърмори ядно Уилърд. Пуаро остана блаженно неподвижен, примигвайки леко със своите зелени котешки очи. Значи, вие не вярвате в това, мосю доктор? Не, господине, не вярвам, заяви категорично лекарят. Аз съм човек на науката и вярвам само в това, на което ни учи тя. Нима тогава е нямало наука в Древен Египет? Попита тихо Пуаро. Той не изчака отговор, а и доктор Еймс изглеждаше по-скоро объркан в този момент. Не ми отговаряйте, но ми кажете следното. Какво мислят местните работници? Предполагам, каза доктор Еймс, че щом белите хора си губят ума, местните няма да останат по-назад. Признавам, че започват, както се казва, да се плашат, но нямат никаква причина за това. Чудя се, каза Пуаро уклончиво. Сър Гай се наведе напред. Едва ли, извика той с недоверие, едва ли можете да вярвате в... Но това е нелепо. Нищо не разбирате от Древен Египет, щом мислите така. Вместо отговор, Пуаро извади една малка книжка от джоба си. Старинно измачкано томче. Когато я протегна, видях заглавието й. Магията на египтяните и халдеиците. След това се обърна рязко и излезе с големи крачки от палатката. Лекарят ме зяпна с недоумение. Каква е неговата малка идея? Фразата, толкова позната от устата на Пуаро, ме накара да се усмихна, когато я чух от друг. Не знам точно, признах аз. Вярвам, че има някакъв план за прогонване на злите духове. Отидох да подиря Пуаро и го намерих да разговаря с слабото младо момче, което беше секретар на покойния господин Блайбнър. Не, казваше господин Харпнър. От едва 6 месеца съм с експедицията. Да, бях запознат доста добре с делата на господин Блайбнър. Можете ли да ми разкажете нещо, свързано с неговия племенник? Той се появи тук един ден. Не изглеждаше лошо момче. Не го бях срещал преди, но някои от останалите го познаваха. Еймс, мисля, а също и Шнайдер. Старецът изобщо не се зарадва да го види. Почнаха се веднага, хванаха се за гушите. Нито цент, крещеше старецът. Нито 1 цент сега, нито когато умра. Възнамерявам да оставя парите си за развитието на делото на моя живот. Днес обсъждахме точно това с господин Шнайдер. И още куп подобни неща. Младият Блайбнър веднага си обра крушите за Кайро. В напълно добро здраве ли беше по онова време? Старецът ли? Не, младият. Мисля, че спомена, че нещо не му е наред, но едва ли е било нещо сериозно, иначе щях да помня. Още нещо. Господин Блайбнър оставил ли е завещание? Доколкото знаем, не е. Ще останете ли с експедицията, господин Харпър? Не, господине, няма. Тръгвам си за Ню Йорк веднага, щом приключа с нещата тук. Ако искате, се смейте, но нямам намерение да бъда следващата жертва на този проклет Менхер-Ра. Той ще види сметката и на мен, ако остана тук. Младият мъж избърса пота от челото си. Пуаро се обърна да си върви. През рамо той подхвърли с особена усмивка. Не забравяйте, че той застигна една от жертвите си чак в Ню Йорк. О, по дяволите! Извика гневно господин Харпър. Този млад мъж е много нервен, каза замислено Пуаро. Той е на ръба, на самия ръб на силите си. Погледнах любопитно към Пуаро, но загадъчната му усмивка не ми разкри нищо. Заедно с сър Гай Уилърд и доктор Тосуил бяхме разведени из разкопките. Основните находки вече бяха пренесени в Кайро,
но някои от предметите от гробницата бяха изключително интересни. Ентусиазмът на младия баронет беше очевиден, но ми се стори, че долавям сянка на нервност в поведението му, сякаш не можеше да се отърси напълно от усещането за заплаха във въздуха. Когато влязохме в палатката, която не бе заделена, за да се освежим преди вечеря, една висока тъмна фигура в бели роби се отдръпна, за да ни стори път с изящен жест и промълви поздрав на арабски. Пуаро спря. Ти ли си Хасан, слугата на покойния сър Джон Уилърд? Служех на моя господар, сър Джон. Сега служа на неговия син. Той пристъпи крачка по-близо до нас и снижи глас. Казват, че сте мъдър човек. Вещ в справянето с зли духове. Накарайте младия господар да си тръгне от тук. Около нас във въздуха витае зло. Изрязах жест, без да чака отговор, той се отдалечи с големи крачки. Зло във въздуха, измърмори Пуаро. Да, усещам го. Вечерята ни едва ли можеше да се нарече весела. Думата бе оставена на доктор Тосуил, който надълго и нашироко разсъждаваше за египетските антики. Тъкмо когато се приготвяхме да се оттеглим за сън, сър Гай хвана Пуаро за ръката и посочи напред. Между палатките се движеше неясна фигура. Тя не беше човешка. Съвсем ясно разпознах силуета с кучешка глава, който бях виждал изсечен по стените в гробницата. Кръвта ми буквално замръзна в жилите при тази гледка. Мондио, промълви Пуаро, прекръствайки се разпалено. Анубис, чакалоглавия, богът на заминаващите си души. Някой си прави груба шега с нас, извика възмутено доктор Тосуил и скочи на крака. Влезе в твоята палатка, Харпър, измърмори сър Гай, а лицето му беше ужасяващо пребледняло. Не, каза Пуаро, поклащайки глава. В тази на доктор Еймс. Лекарят го зяпна невярващо, след което, повтаряйки думите на доктор Тосуил, извика. Някой си прави груба шега с нас. Елате бързо, ще пипнем този наглец. Той се втурна енергично да преследва неясното привидение. Последвах го, но колкото и да търсихме, не успяхме да открием никаква следа от жива душа, преминала по този път. Завърнахме се малко смутение, само за да заварим Пуаро да взема енергични мерки по свой собствен начин, за да гарантира личната си безопасност. Той усърдно ограждаше палатката ни с най-различни чертежи и надписи, които рисуваше в пясъка. Разпознах петлъчната звезда или пентаграм, повторена многократно. Както му беше навикът, в същото време Пуаро изнасяше импровизирана лекция за магиосничеството и магията като цяло. Бялата магия в противовес на черната, като вмъкваше и различни препратки към К и книгата на мъртвите. Това изглежда предизвика най-живо презрение от доктор Тосуил, който ме дръпна на страна, буквално пухтейки от ярост. Врелени кипели, господине, извика той гневно. Чисти врелени кипели. Този човек е измамник. Той изобщо не прави разлика между средновековните суеверия и вярванията на древен Египет. Никога през живота си не бях чувал такава бълвоч от невежество и лековерие. Успокоих развълнувания експерт и се присъединих към Пуаро в палатката. Моят дребен приятел сияеше доволно. Сега вече можем да спим спокойно, заяви щастливо той. А аз наистина имам нужда от сън. Главата ме боли ужасно. Ах, как ми се иска една хубава отвара. Сякаш в отговор на молитвите му, плътнището на палатката се повдигна и се появи Хасан, носейки димяща чаша, която предложи на Пуаро. Оказа се чай от лайка, напитка, която той обичаше до безумие. След като благодарихме на Хасан и отказахме предложението му за още една чаша за мен, двамата отново останахме сами. Постоях известно време на входа на палатката, след като се съблякох, загледан навън към пустинята. Прекрасно място, казах на глас. И прекрасна работа. Мога да усетя това очарование. Този живот в пустинята. Това проникване в сърцето на една изчезнала цивилизация. Нима вие, Пуаро, също не усещате този чар? Не получих отговор и се обърнах малко раздразнен. Раздразнението ми обаче бързо се смени с тревога.
Пуаро лежеше облегнат назад върху грубото легло, а лицето му беше ужасно изкривено от гърч. До него стоеше празната чаша. Втурнах се към него, след което изскочих навън и прекосих лагера тичешком към палатката на доктор Еймс. „Доктор Еймс!“ извиках аз. „Елате веднага!“ „Какво има?“ попита лекарят, появявайки се по пижама. „Приятелят ми, болен е, умира, чаят от лайка, не позволявайте на Хасан да напусне лагера.“ Като светкавица лекарят изтича до нашата палатка. Пуаро лежеше така, както го бях оставил. „Невероятно!“ извика Еймс. „Изглежда като пристъп или какво казахте за нещо, което е изпил?“ Той взе празната чаша. „Само, че не го изпих“, каза един спокоен глас. Обърнахме се в смайване. Пуаро седеше в леглото. Той се усмихваше. „Не“, каза той нежно. „Не го изпих. Докато моя добър приятел Хейстингс възпяваше нощта, аз се възползвах от възможността да го излея не в гърлото си, а в едно малко шишенце. Това малко шишенце ще отиде при химик-аналитик.“ „Не“, добави той, тъй като лекарят направи рязко движение. „Като разумен човек ще разберете, че от насилието няма да има полза. По време на краткото отсъствие на Хейстингс, докато ви викаше, имах време да прибера шишенцето на сигурно място.“ „Ах, бързо, Хейстингс, тръж го!“ Аз обаче не разбрах правилно безпокойството на Пуаро. Готов на всичко, за да спася приятеля си, се хвърлих пред него. Но бързото движение на лекаря имаше съвсем друг смисъл. Ръката му се вдигна към устата, във въздуха се разнесе мирис на горчиви бадеми, той се разлюля напред и падна. „Още една жертва“, каза сериозно Пуаро. „Но последната. Може би така е най-добре. Той има 3 смъртни случая на съвестта си.“ „Доктор Еймс?“ извиках аз напълно вцепенен. „Но аз мислех, че вярвате в някакво окултно влияние.“ „Не ме разбра правилно, Хейстингс. Имах предвид, че вярвам в ужасяващата сила на суеверието. Веднъж, щом се затвърди убеждението, че поредица от смъртни случаи са свръхестествени, би могъл едва ли не да намушкаш човек посред бял ден и това пак ще бъде приписано на проклятието. Толкова дълбоко е вкоренен инстинктът за свръхестественото в човешката раса. Още от самото начало заподозрях, че някой се възползва от този инстинкт. Идеята му е хрумнала, предполагам, със смъртта на сър Джон Уилърд. Тогава веднага избухна истинска стихия от суеверие. Доколкото виждах, никой не извличаше някаква особена полза от смъртта на сър Джон. Но с господин Блайбнър случаят беше по-различен. Той беше изключително богат човек. Информацията, която получих от Ню Йорк, съдържаше няколко доста показателни факта. Като за начало, младият Блайбнър бе казал, че има добър приятел в Египет, от когото може да вземе заем. Подразбираше се, че има предвид чичо си, но на мен ми се стори, че ако беше така, той щеше да го каже направо. Думите му по-скоро подсказваха за някой негов близък приятел по чашка. Друго нещо, той беше събрал едва колкото да дойде до Египет. Чичо му категорично отказа да му даде и пени и въпреки това той бе успял да плати за обратния си билет до Ню Йорк. Някой трябва да му е взел пари. „Всичко това беше доста несигурно“, възразих аз. „Но имаше и още нещо. Хейстингс, често се случва думи, казани метафорично, да се приемат буквално. Може и да се случи обратното. В този случай, думи, които са били съвсем буквални, бяха приети като метафора. Младият Блайбнър беше написал съвсем ясно: „Аз съм прокажен.“ Но никой не си даде сметка, че той се е застрелял, защото наистина е вярвал, че се е заразил със страшната болест прокаженост. „Какво?“ ахнах аз. Това бе умно изобретение на един дяволски ум. Младият Блайбнър страдаше от някакво незначително кожно оплакване, а беше живял на южните морски острови, където тази болест е доста разпространена. Еймс му беше стар приятел и добре известен лекар. Младежът никога и през ум не би му минало да се усъмни в думите му. Когато пристигнах тук,
Подозренията ми се колебаеха между Харпър и доктор Еймс, но бързо си дадох сметка, че само лекарят можеше да извърши и прикрие тези престъпления, а и разбрах от Харпър, че двамата с младия Блайбнър са се познавали отпреди. Без съмнение, в някакъв момент младежът е направил завещание или е застраховал живота си в полза на лекаря. Последният е видял своя шанс да натрупа богатство. За него е било лесно да инжектира господин Блайбнър с смъртоносните бацили. След това племенникът, обзет от отчаяние заради страшната новина, която приятелят му е съобщил, се е застрелял. Господин Блайбнър, каквито и да са били намеренията му, не беше оставил завещание. Състоянието му щеше да премине в ръцете на неговия племенник, а от него в ръцете на лекаря. А господин Шнайдер? Не можем да бъдем сигурни. Не забравяй, че той също познаваше младия Блайбнър и може би е заподозрял нещо, или пък лекарят е преценил, че още една смърт, лишена от мотив и цел, ще затегне примката на суеверието. Освен това, ще ти кажа един интересен психологически факт, Хейстингс. Убиецът винаги изпитва силно желание да повтори успешното си престъпление. Самото му изпълнение се превръща в негова мания. Оттам идваха и страховете ми за младия Уилърд. Фигурата на Анубис, която видя тази вечер, беше Хасан, преоблечен по моя заповед. Исках да видя дали мога да оплаша лекарят. Но би изисквало нещо много повече от свръхестественото, за да оплаши човек като него. Виждах, че той не се връзва напълно на моите преструвки, че вярвам в окултното. Малката комедия, която му изиграх, не го заблуди. Подозирах, че ще се опита да превърне мен в следващата си жертва. Ах, но напук на проклетото море, на ужасната жега и досадния пясък, малките сиви клетки все още функционираха. Пуаро се оказа абсолютно прав в догадките си. Преди няколко години, в изблик на пиянско веселие, младия Блайбнър бе съставил шеговито завещание, в което оставяше табакерата ми, на която толкова се възхищаваш, както и всичко останало, което притежавам през смъртта си, което ще бъде предимно дългове, на моя добър приятел Робърт Еймс, който веднъж спаси живота ми от удавяне. Случаят бе потулен, доколкото е възможно, и до ден днешен хората говорят за забележителната поредица от смъртни случаи около гробницата на Менхер-Ра, като за триумфално доказателство за отмъщението на един отдавна отишъл си фараон над осквернителите на гробницата му. Вярване, което, както Пуаро ми посочи, противоречи на всяка египетска вяра и мисъл. Край.